искаш да спечелиш такива галоши, такъв недовърчиво болидите, форсирайки новите си гуми. Ракетка смяташе обаче, че след като изразходвала толкова време и сили, няма да се предаде точно преди началото. Стисна гордо предната си броня и да чака стартовия сигнал. В този момент прозвуча изстрел и всички коли разпуснаха в луда над превара. Ракетка се носеше напред, колкото и държат силите. Вятърът духаше в стъклата и минаваше с свистене покрай огледалата. Тя бе първа. Виждаше се с максимална скорост. Ще успея. Спараше си. Но състезателката, когато изведнъж усети, че с гумите й става нещо лошо, наложи се да намали, да позволи сперничките си да изпревара. Те само това и чакаха. Бързо задминаха и застанаха начало. Ракетка обаче не се даваше, продължавайки упорито да кара своя коридор. Не бива да се предавам, коражаваше се тя. И тогава се случи нещо неочаквано. Водещата кола не взе добре завоя и излезе от пистата. Втората не се умя да отреагира на време, отнесе и излезе от другата страна на пистата. Това бе добре дошло за ракетка. Бе добре дошло за ракетка. Нашата доблестна състезателка Пое напред с удвоена мощ, а гумите дори не изпищяха в знак на протест. И ето, че първа пресече финала. Тя победи мечтата и се сбъдна. Когато я връчваха купата, другите болиди се приближиха до нея, за да я поздравят. Виждате, все пак спечелих, въпреки че карах с такива думи. Каква верност. Аз щях да се предам на средата на съревнованието. Аз също изръмжа и от колата взело последно място. А какво приказвате? Защо ви трябвало да се предавам? Попита недоумяващо ракетка. И съм дошла да участвам на преварата, за да се откажат тук от те. Но нали си даваше сметка, че шансовете ти за да победиш такива гуми бяха нулеви. Няма начин да не си ни завиждал заради новите гуми. Възрази една от състезателките, когато още не си премери за загубата. Завидях ви малко, но само в началото. Моята вяра и постоянство ми дадаха сили. Възрази ракетка. И превъртял ли се с тази ти си колева? Не бива да се предавам, окуражаваше се тя.
Сигурно си права, съгласи се победената кола. Кола. Сега? Обаче аз ти завиждам и никак не ми е приятно. Ето виждаш ли, пресветна славовера, приятко. Ако отхвърлиш завистливите мисли, повярваш собствените си сили, преведеш до път. Идеално ще победи. Желанието за победа е вече половин успех. Ето как ракетка спечели състезанието, а загубилите съпернички научиха нещо много важно. Не се струва Да завиждаш другите. дето имат и скъпи нови вещи, защото тяхното притежание още не те прави най-добре, защото завистта отслабва силите ти. Постоянството и вярата, собствената мечта помага да се извоюва победа във всяка тежка напред.